Здравейте ученици, казвам се Владислав Стефанов и съм студент в Софийския университет в четвърти курс със специалност музика и днес ще бъда вашият учител. Днес ще се запознаем с един от българските традиционни инструменти, а именно гадулката. Гадулката е музикален инструмент от групата на струнните лъкови инструменти, може да я срещнете в народния оркестър или като солов инструмент. Също така може да я срещнете и в съпровод на народни песни. Гадулката се изработва от дърво и има крушовидна форма. Нейните части са глава, тяло. На главата има ключове, на които са натегнати струните. Тази част тук се казва магаренце или столче. Имаме струнник, имаме и лък. Съвременните гадулки имат 14 струни, но се свири само на 3 от тях, които се наричат основни. Както казах, гадулката спада към групата на струнно-лъковите инструменти и на нея се свири чрез лък. Този лък също е изработен от дърво, а тези косъмчета, които галят трите основни струни, са от опашка на кон. Звукът на гадулката е силен, но мек и звучи така. Това беше урокът за гадулката, ученици. Надявам се, че ви е било интересно. Довиждане и до нови срещи!